Здравейте хора, аз съм НЗС и днеска ще теглям с random.org победителя от първата томбола в EnderGod PvP. Коментарите в серия може да ги преброите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 е. Същото. Така, пишем максимум 9 и момента настъпи. Втория е Cookie Тантос. Момче, имаш... Ето този тук, нали? Да го покажа. Имаш 2 дена да ми пишеш съобщение в YouTube и да си дадеш, нали, скайпа. И да ти дам, нали, айтемите. Ако не ми пишеш, след няколко време ще изтегля, нали, втория, който ще бъде победител, ако този не отговори. Това беше всичко от мен за този клип, за печелившия и чао!